Оказа се, че Лена Бориславова и Радостин Василев жестоко са се прецакали, като сами си дадоха имунитетите. Виж колегите им от ДПС на Доган, Марио Рангелов и Джейхан Ибрямов. Как ниско се снишиха и хоп, новото мнозинство им запази имунитетите. Чак не мога да повярвам, че новите управляващи ще паднат до там, че с зъби и ногти да защитават депутатските имунитети на хора, които са обвинени в криминални престъпления. Единият даже закован с 100 000 лева белязани пари. Но явно ГЕРБ, БСП и ИТН са толкова много прегладнели, че са готови на всяко морално падение, само и само да разчитат на подкрепата на Ахмед Доган. Тия хора не разбраха, че веднъж влязъл в железната хватка на Доган, оттам трудно се излиза. И че за Доган важи максимата: веднъж подкупен, цял живот надупен. Да не го забравят.